Заместник главният редактор на FactCheck.bg е тук при мен, Георги Марчев. Здравей, радвам се да те видя. Добро утро, Лора. Какво сте ни подготвили днес? Днес ще говорим за паметника на съветската армия в Пловдив, известен още като Алеша. Ти чули, че ЮНЕСКО ще го пази, ще го опазва. Излезе ли ти някъде в ФИДА, видя ли го или нещо от този дух? Да го кажа, дочух. Аха, дочух. Много интересно, да, и моите наблюдения по темата показаха, че всъщност като че ли там хората по време на протестите, които са свързани с решението на Общинския съвет в Пловдив, се подочуваше така нещо ЮНЕСКО. Имаше го и в онлайн пространството, като всъщност факта е, че ЮНЕСКО не само не е вярно, че ще пази Алеша, а и няма как, защото самия паметник не е част от културното наследство, което опазва ЮНЕСКО. В България има 10 обекта и Алеша не е сред тях. Тоест, то е невъзможно да стане опазване от ЮНЕСКО. А сега откъде тръгва темата? Темата тръгва от агенция ТАСС, това е руската информационна агенция, която публикува писмо на Иван Мелников, заместник-председател на руския клон на Комитета по правата на човека към ООН и директор на Фонда за защита на националното историческо наследство. Сега в нашия текст, написан от Мирела Петкова и Ралица Ковачева, хората могат да прочитат повече за биографията му. Най-общо е пропагандист. И в... Кратко казано, защото работи това, всъщност, в... Има ли нещо достоверно в това писмо негово, което е прикачено в тази? Това писмо негово, в писмото, което той е написал, той е към генералната директорка на ЮНЕСКО и в него има две посоки. Едната посока е, че той иска от ЮНЕСКО да опази Алеша, и от другата страна, другата посока се позовава на нарушаване на човешките права. Случаи известни и на други места в Европа. Също хората могат да прочитат детайлно в нашия текст за прибалтийските държави. Смесвайки обаче тези две теми, смесва и две организации. Едната е ЮНЕСКО, която е свързана с опазването на културното наследство. Другата е Комитета за човешките права, който е към ООН. Това са два различни органа. Те имат различни правомощия, имат различни правила, по които работят. И съответно темата за паметника и неговото така събаряне или там демонтаж, в зависимост от Общинския съвет какво ще реши, изобщо какви намерения има България и Пловдивската община. Няма как да се повлияят от тия две организации. Ние попитахме ЮНЕСКО, техния пресекретариат ни отговориха, че не е този паметник сред опазваните от тях. ЮНЕСКО, и националните власти отговарят за... Решават какво ще се случи с този паметник. Дали ще се махне, дали ще се демонтира, премести или ще остане? По темата за отношението на Русия изобщо към паметниците, мога да кажа, че не е само в България да има такъв тип... как да кажа, напрежение обществено около паметници. Прибалтийските държави са пример за подобни казуси. Там дори има местни, които изпращат такива сигнали, че им се нарушават човешките права. И другото важно, което трябва да се отбележи, че това отново е свързано, както и в случая с демонтажа на паметника на съветската армия в София, с едно говорене за фашизъм, което е в основата на една от опорките на Кремъл, че всичко що е русофобско по тяхното разбиране, съответно е и фашизъм, нацизъм. Т.е. поставянето на равенство между такъв тип действия. Включително и по някакъв начин решение на националните власти или на едно общество, или както и да го наречем, по отношение на паметниците, останали от комунизма, независимо в коя държава.
Извода какъв е всъщност? Пак опираме до чисто политически нюанси и заемане на позиции за предизвикване на обществено настроение по темата. Сега, в България носталгията по темата с комунизма не е малка. Тук говорим за неистина. Тук говорим, че този паметник е защитен от ЮНЕСКО, което е неистина. И вие сте го проверили всъщност. Това е основната тема. На базата на неистина, ти се опитваш да провокираш дадена позиция и настроение у хората. Как може те да искат да демонтират този паметник при положение, че той, видите ли, е защитен от ЮНЕСКО. Дори ЮНЕСКО го защитават, а ние искаме да го махаме. На мен така ми звучи. Цялата стратегия. Така е, Лора, но ако го обърнем обратно, хората има групи от хора, които са достатъчно добре подготвени от средата, в която са живели и живеем в момента, така че да могат да поемат топката, така да се каже. Да поемат това съобщение и послание, независимо дали е отправено от политик, активист, или пропагандист в случая на автора връзката, на писмото. Да, правя връзката просто от това, което наблюдавахме и в София. Разбира се, обществото ни е разделено по темата и за паметниците, съветските паметници. И Русия, между другото, се намеси в цялата картина, на която пък заяви, че искала да си събира всички паметници, а което също чисто юридически е въпрос, който стои. Добре, нещо друго имаме ли да кажем на финала, защото сме на финала на нашия разговор, имаш тази възможност? Да, отново да призова хората да ни изпращат сигнали, да се свързват с нас и ако имат съмнение в достоверността на дадена информация, да ни пишат. Ако имат въпроси по наши текстове, също да заповядат, да им отговорим, да се свързват с нас. Има ли такива въпроси? Има ли такова негодование, което е насочено към вас, които опровергавате неверните твърдения и изваждате на преден план фактите? Налага ли ви се да се обяснявате? На съществуването ни има такива съобщения, когато те са отправени по начин, по който ние бихме могли да дадем отговор, даваме отговор. Благодаря ти много и на финала само ще добавя и аз. Всеки един от нас, не знам дали има някакви хора, които нямат социални мрежи, но те са много по-малкия процент от обществото ни. Всички останали, когато прочетем нещо или видим нещо в социалните мрежи, винаги да го подлагаме на проверка. Дали благодарение на FactCheck.bg, дали да търсим ние собственоръчно източника на тази информация. Просто това е много ключов момент, защото, за съжаление или не, няма да дам оценка аз, защото има и добри страни в социалната мрежа, но тя формира обществено мнение и това вече е ясно на всички ни. Така е. Също бих призовал колегията да не очаква от нас, че ние ще обхванем цялата журналистика, а също да си свърши работата така, както смята за добре и съответно с използването, разбира се, на достоверна информация. Много ти благодаря още веднъж. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg.